Трета важна стъпка, когато се ражда дете в семейството. Второ, или трето, или повече. Да подготвите всички роднини, всички приятели, които са ви близки. Близки до семейството. Фокусът винаги трябва да е върху голямото дете, а не върху бебето. Обяснението защо е абсолютно същото като обяснението как се чувства детето спрямо пещерата. Всички обръщат внимание на малкия вързоп, а мен са ме захвърлили назад. И за мен това означава опасност. Дори и мен да ме изяде мечка, никой няма да забележи, защото всички гледат в този малък нашественик, който на всичкото отгоре се държи доста неприлично. Реве, нааква се, повръща, изисква цялото внимание и те всички му се радват. А на мен само ми се карат за същите неща и на всичкото отгоре не ми обръщат внимание. Можете да си представите колко е тежко за приемане.